DVN. Телевизия за мен. На 23 май от 19 часа Русенската филхармония ще представи втори концерт за пиано на Сергей Рахманинов и симфония номер 3 от Лудвиг ван Бетовен. Тенорът Георгиос Филаделфевс е солист във втория концерт за пиано и оркестър. Диригент е Жан-Ив Годен. Любопитен факт е, че солистът Филаделфевс има в репертуара си над 28 клавирни концерта. Наред с оперните си ангажименти, талантливият артист продължава да съчетава успешно пианото с пеенето. Когато свиря, ме питат всички защо свиря. Когато пея, ми казват защо пея, така че не знам. Факта са и двете неща. Но аз се чувствам добре и като пианист, и като певец. Разбира се, напрежението е различно. Вторият концерт за пиано и оркестър от Сергей Рахманинов е вдъхновение не само на публиката, а и за всички пианисти. Георгиос Филаделфевс е свирил този концерт многократно в чужбина. За първи път ще се изяви на сцената на Русенската опера с елитния оркестър на Русенска филхармония. Всичко е чувство. Значи каквото човек е вършил в стаята е абсолютно различно с това, което излъчва на сцената. А на сцената трябва да има огън, трябва да има и над. Той започва обучението си по пиано на 11 годишна възраст. Гастролирал е в Гърция, Кипър, Испания, Холандия, Швейцария и Унгария. Видео новините в Русенюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.